И след малко ще ви обясня защо. Но нека да чуем какво казва самия Димо Иванов, участника в тази легенда. Давайте, колеги, следващия материал. Горе, че е лечител, цялото му лечение се основава на това хората да се молят там на неговия Бог сутрин и вечер, да казват някаква молитва. Ако това им помага, не знам. Аз поне не останах с такива впечатления. За него Господ, Аллах е едно и също нещо. За него има един Бог, Всевишния Аллах, нарича го по всякакъв начин. Той въобще не ме пита, вярваш ли, в какво вярваш. Просто започна да ми изнася лекции, какъв бил неговия Господ. Да ми изнася някакви проповеди там, как трябва да се горят икони, не трябва да се ходи в църкви. Даде ми две молитви, едната уж за сина ми, който всъщност аз нямам син. Така му казах, да се моля за него, и другата беше за мен. Да се моля за моите проблеми, нали, да се оправят. В типично мюсюлмански стил да сядаш на пода, да се кланяш и да я казваш тази молитва. Ми подхвърли приказки от рода на, примерно, днеска взимаш 500 лева, печелиш 500 лева, след 2 седмици Господ ще ти помогне, вие ще печелиш 800 лева и от тези пари ще кажеш, нали, тук човека ми помогна, ще заделя примерно 50 лева за него, останалите за мен, пак ще съм на печалба. Един вид си проси пари. Така. И така, каквото и да говорим, и за патриотизъм, и за родолюбие, и за Бог, и за вяра, винаги стигаме до основното нещо – парите. Но продължаваме напред, за да търсим всъщност онези корени дълбоки, генезиса на това, което се случва. Защото всъщност това, което показваме, не е нищо ново. Подобен род или хора, които са по някакъв начин мошенници, лъжат или са повярвали в себе си, има навсякъде. Страшното е обаче, когато едно цяло село бъде подведено. И едно цяло село повтаря като мантра едно и също нещо, само защото този човек от някъде се е здобил или му бива наливани много пари, за да говори ето тези неща. Но да го чуем самия него. Четвърти материал, колеги, дайте. Господин Ангелов, ние сме от телевизия СКАТ и това преди малко беше една постановка. Защото имаме оплакване тук от жителите на селото и на Хасковска област, че вие все пак проповядвате някакъв ислямски фундаментализъм. Наричате Господ Аллах. Да, разбира се, но не е ислямски фундаментализъм. А добре, кога ви даде това провидение на вас? Преди 35 години. А не мислите ли, че това вашето се нарича шарлатанство, защото това момче нито е болно, нито е разведено, нито някога се е женило? Аз не мисля, че е шарлатанство. Ако вие сте наистина някакъв проповедник, лечител или пък гадател, щяхте да разберете, че това момче не е болно, никога не се е женило и не е разведено и няма дете. Аз не съм Бог, за да знам. Когато стана Бог, ще ви кажа. Защо наричате Господ с Аллах? Защото неговото име е Аллах. Как Аллах? Нали сте християнин? Християнин ли сте? Какво значи християнин за вас? Християнин ли сте? Какво значи за вас християнин? Аз ви питам, християнин ли сте, господин? Питам аз. Не дейте така агресивно, аз ви говоря на вие, мисля, че и вие трябва да се държите с мен така. Какво значи християнин, когато ми говорите? Християнин ли сте вие, господин Ангел? Не, аз съм творение на Създателя на света. Кой ви говори на вас тия неща? Откъде ви идват тези неща? Аз съм свободен човек и имам право да правя каквото си искам. А тук големи пришества се провеждат във вашия двор. Откъде идват парите? От хората. Кои хора? Хората са пропищели, носи едно писмо тук, които са възмутени от това, което прави. Дайте го този човек. То е колективно писмо. Колективно писмо пропищели. Защо не застанат като мене? От ДПС ли са ви парите, господин Ангел? Напротив. От Турция ли идват парите? Напротив. Откъде са От парите? творенията на Бога. Как така от творенията? Защо на мен никой не ми е дал пари? Може би, защото не проповядвам лъжлива философия. Но не сте поискали, за да ви дадат. Не мислите ли, че проповядвате лъжлива философия? Дойдете до тук. Не мислите ли, че проповядвате фалшива философия? Бъдещето ще покаже.
Какво сте излекувал хората и то без хапчета? Ами много. От рак на гърдата, като тебе, рак на шийката на матката, рак на дебелото черво, рак на кожата и много други. От кой се страхуваш? Нали си християнка? Да, християнка. Що се страхуваш тогава? Не се Ще те страхувам. пази вашия Бог? А вашия кой е? Аллах. Вашия Бог е Аллах. Аллах е, да. Сулман Кой ви или на проми християн? мозъка, господин Ангелов? Много така проми... Самия Аллах ми го промени. Да виждаш, че съм луд, да виждаш нещо нещастно в мен и да правя празник на съседените си и някой бил писал. Дайте го да го видя. Ще докажа на света, че Бог е Аллах. Така. Всъщност този човек категорично не е луд. Изглежда съвсем нормално. Нещо повече, той си слага една благовидна маска, но видяхте зад благата хрисима маска уж на Божи човек искрите, които прехвърчаха светкавиците срещу Ваня Чечева. Веднага реши да й постави диагноза и обяви, чухте какво й каза. Какъв рак сигурно е хванала и така нататък. Всъщност, явно добре владее манипулирането на хората. Но да продължим с него. И с коментарите малко по-късно. Дайте следващия материал с него, колеги. Питах ви нещо. Прекрасна къща имате. Откъде ги имате тези пари, така тези средства, за да я направите толкова хубаво? Страшно богат човек. Душевно богат. Откъде са средствата за празненствата, футболните турнири? От Турция ли идват? Хората... Виждам, тук идват турски отбори да играят матчове. Да, идват. От Турция ли идват парите? Защото, и слушай ме добре се, Един човек с богата това душа нещо, само не може да го постигне. това нещо съм го правил с това. Може. И може един човек като мен да организира на 500 човека и да ги приеме, защото има душа. Вие нямате душа. Добре, с какви пари, господин? Аз добре имам душа. С какви с мои пари? пари, които съм спечелил, с пари на тези хора, Как които ги са идвали спечелихте при мене. парите? Как ги спечелихте? С труд. С труд. Какво Да. работите? Това, Освен, че сте духовен учител. Това, което дойде момчето, това е моята работа. Ми е странно, че един българин християнин казва на Бог Аллах. Това е много странно. Знаеш И ли, хората тук в селото се притесняват, че всъщност тук се развива някакъв... Сериозно? Да. а защо те ни правят на своите богове такива празници? Кой ги спира? Сигурно християните са казвате, малко че и не могат да няма се съберат светци. пари. Казвате, че Няма, няма ама светци. нищо не се правят. Няма светци, Вие не разбира се. почитате ли Свети Георги, Константин и Елена? Тебе, кой ти помага? Кой те назначи на работа? Свети Георги ли? Аз си знам, аз имам. Кой ти образува те? Във всеки случай не е Аллах. Кой ти образува? Ами не е Аллах. Сигурно си. Напълно Но съм неговите създания ти образуваха. Живите, а не иконите. Като нарекохте Господа Аллах. 3 месеца майка ми не говореше с мене. Ага. А Аз иначе другите изгорих лидери всички на... икони, още същата вечер ги фърлих в печката и нито една не извика помощ. Как да извика Ми помощ как съм бил икона? толкова заблуден и тъп човек? Как мога да бъда такъв човек? Как съм вярвал? Тогава Господ казва, в Корана има един пасаж, се нарича Утрото. Бог казва на Мухамед, не те ли срещнах неук и те просветих. Те срещнах беден и те замогнах и те срещнах непросветен и те просветих. Затова казва, когато дойдат хората при тебе, почитай ги, уважавай ги и ги направлявай към мене, а не да ги обираш или нещо друго. Така. Всъщност, видяхте го много добре, този човек, който говори неща, които дразни, не само дразни, откровено проповядва унищожаването на иконите. Говори срещу Христос, Христовата църква, Светата Троица. Твърди нещо, което е чел в една книга, писана много по-късно от Библията, защото ако е чел Библията, там ще разбере, че имената на Бог са 22. Така е в Стария Завет. Но това няма значение. Той може да се твърди и всеки може да твърди каквото си иска. Друг е въпросът, че самият той, вече както казах, организира цели събори. Самият той организира турнири, т.е. включва така най-жизнерадостната дейност, която се занимават младите, това е спорта. Старите, по-възрастите, които пък запалянковците, които гледат. Всичко това го организира самият той. Друг е въпросът, че никой до този момент не му е потърсил сметка. Говоря за съответните компетентни органи. Ето го
А имаме го, колеги, покажете го, да ни го показвам на камерата. 11-то видео покритие, заедно с книгите и поканите за празника. Организира турнири, включително заедно с турски отбори. Няма да ви обяснявам, уважаеми зрители, че за един пенсионер подобни дейности са непосилни. Няма да ви казвам, че дори за един така бизнесмен, а особено в този район, също са непосилни подобни пари за един бизнесмен. Защото става въпрос за немалка сума. Особено в условията на криза. И така. Явно говорим за една добре систематизирана, измислена доктрина, в която централно място, разбира се, заема Аллах. Всъщност, крачката към изцяло помохамеданчване е съвсем малка. Линията почти не съществува. Границата вече се е стопила. И така, имаме, слагаш си една маска, блага маска, но видяхме, че зад благата маска така стои видимо скрита агресия. Слагаш си благата маска, говориш за Аллах, никому нищо не правиш, черпиш цялото село с кюфтета и кебабчета и от тук нататък бавно и полека започва в сърцата и душите на хората да се промъква проказата, отровата. Тоест, тъй наречения всемилостив Аллах няма нищо лошо, този е негово олицетворение с цялата си излъчваща хитроумна благост и от тук нататък колко му е селото да тръгне след него. Казва да се горят иконите. Питам се аз, нали точно на тази база векове наред всъщност българина е пазил като зениците на окото си иконите, символа на християнството. Нали заради тези икони, заради това християнство са си давали живота и са си проливали кръвта. Давали са живота и на своите деца. Нали, точно заради рода, заради майка България. А преди да бъдат помахамеданчени онези българи, които са нямали друг избор, те са били карани да плюят върху кръста, върху иконите, върху Христос и да викат с цяло гърло Аллах е един. Тогава е ставало на сила. Сега времената са други. Сега трябва малко блага лимонада, малко и студена бира, няколко кебабчета или кебабчета на корем, 2-3 благи приказки и нещата просто се случват. Нека да чуем една анкета с жителите на село Срем. Ще се очудите. Давайте 6-ти материал. За кой става? За Кръстю Ангелов. Той, който нарича Господ. Кръстю. Кръстю Ангелов. Великолепен човек. Парен човек. Парен. Хубав, да. Такъв човек е да стане министър-председател, кмет, примерно на някаква община. Човек с замах, който умее да работи. Много добър. Няма. Парен е турска дума. Той нарича Господ Аллах. Не е верно. Тук грешите. Да, той сам ми го каза сега. Невъзможно е. Излекува ли ви Кръстю? Чедо, забравих, чедо, то кога беше, забравих. Ако ви е излекувал, такова нещо не се забравя. Някой може му помогне. Тогава деда знам, оздравях ли, но ко беше, аз забравих му, че да си няма къл вече. Каза ми да правя, не знам какви работи, в борчата си заливах там с една вода, но ко беше, що беше, ни го... Много е хубав човек. Да. В село весело няма да видим. Той у нас вечер направи весело и песни, музики и всичко. Да, голям, хубав човек. Сега ще да играем хоро. Да. Нямаше да видим хоро. Имаше ли хора? Боже, до Сабайлен. Музика, хора, гьотери. Песни, работи. Лох човек. Много е хубав. Едно време беше на директорите. Какво ви черпа Кръстю? Ами всичко имаше човека, да, за ядене. 40 души. Кой може да ги посреща? Те много малко. Този двор как ви побра? Побраги. Намери место. Щом ги е поканил, место намери човека. По такива големи кебапи и кефтет. Кръстю. Така. Всъщност, когато започнах началото, казах, темата е такава, цяло българско село, да, в по-голямата си част, защото на тези събори участва почти цялото село.
Но явно не е, защото в това село Срем има и будни българи, защото те ни пратиха това